Твоят AI асистент вече може да работи директно с хостинга ти в JetHost. Запознай се с JetHost AI Connector и разбери как да управляваш услугите си с един промпт. Нека видим колко лесно се настройва. Отнема само минута. Преди да започнеш, нужни са ти само 3 неща. Първо, активен акаунт в JetHost с твоите услуги, домейни и cPanel. Второ, AI асистент с поддръжка на MCP, например Claude или ChatGPT. А третото, всъщност няма трето. Няма API ключове за копиране, влизаш директно със своя JetHost профил. Да започваме. В този пример използваме Claude. В страничната лента избираш Customize, после Connectors, натискаш Add и избираш Add Custom Connector. Като адрес поставяш mcp.jethost.bg/mcp. При други AI асистенти стъпките се различават, но адресът остава същият. Сега натисни бутона Connect и влез със своя профил в JetHost. Одобряваш достъпа с един клик, чрез защитения протокол OAuth. Няма пароли за въвеждане, а достъпът може да бъде отменен по всяко време. Готово! Сега просто попитай. Например, покажи ми услугите и потреблението на процесора за този месец. За секунди асистентът връща реалните данни от акаунта ти без превключване на раздели и без копиране. От тук нататък можеш да питаш всичко. Провери кога изтичат домейните ти, прегледай последните фактури, следи статуса на тикетите си към поддръжката, виж логове и статистика за трафика или управлявай имейли и бази данни в cPanel. Можеш дори да качиш сайта си в твоя хостинг акаунт. За този един разговор стоят над 630 инструмента, включително пълният контрол на cPanel. И най-важното, нищо не се променя без твоето изрично одобрение. Линкът за свързване и подробни инструкции за различните AI асистенти ще откриеш в клиентският си профил в JetHost. Опитайте JetHost AI Connector и управлявай хостинга си по нов модерен начин. Виж повече на jethost.bg/AI-Connector.